За парите ние ще говорим следващите минути. Инвестираме ли ги правилно? Защо продължаваме да ги влагаме в депозити и имоти и все още сме недоверчиви към другите инструменти? Какво ще се случи с спестяванията ни, когато приемем единната европейска валута? В студиото вече е доцент Джеймс Йоловски, главен секретар на Асоциацията на българските банки. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Някои ваши колеги казват, че българите никога не са били толкова богати, колкото са сега. Доказват ли го числата и при вас? Може и така да се каже. Виждате, че имаме една тенденция в последните години, много трайна към нарастване на доходите. Така че да, въпреки значителната инфлация, доходите успяват да изпреварят. И естествено това се отразява в депозитната база, така че виждаме една устойчива тенденция към нарастване на депозитите на домакинствата. За тримесечието числата бяха доста рекордни. Да, абсолютно е така. Както казахме, това е една продължаваща тенденция. Виждаме, че като цяло домакинствата се доверяват на банките, предпочитат под нискорискова форма да държат своите спестявания и това води до нарастване на депозитите. 150 милиарда лева бяха депозитите, нали така, за първото три месече? Да. И това е ръст с близо 12% спрямо същият период на миналата година. Точно така, да. Това за какво говори, че изкарваме повече пари и искаме да си ги спестим или просто пестим повече? И двете, в още линия, ако погледнем тази статистика като част от цялата картина и видим и данните за средната заплата, която изключително бързо нараства, всъщност показва, че малко по малко благосъстоянието ни се подобрява, макар и може би да не се усеща толкова категорично предвид и високата инфлация, така и сътресенията, които имаше в предходните години. Но докато вие банките сте пълни с нашите пари, няма да вдигнете и лихвите по депозитите, нали? Така е, разбира се, добрата депозитна база предполага и една много силна конкуренция и добри условия в банковата система по кредитите. Всъщност, според вас, какво ще бъде бъдещето на тези лихви? По принцип виждаме, че в световен план цикъла на повишаване на лихвите приключи, по-скоро замръзна, вече има очаквания те да започнат да се понижават. Може би тези очаквания са в малко по-бъдещ план, отколкото първоначално предполагахме, т.е. има известно забавяне и в тази тенденция, но така или иначе изглежда, че този етап на повишаване на лихвите като ефект ще подмине България в голяма степен и при нас лихвите се запазват изключително. И по депозитите, и по кредитите. Те в голяма степен са обвързани, така или иначе. Тоест не очакваме повишаване? Не очакваме сътресения, дори напротив, така ако пречупим това и през призмата на присъединяването ни в еврозоната, следва да отбележим, че в момента минималните резерви, които банките поддържат, са 12% в България, а след присъединяването към еврозоната те ще бъдат 1%, което означава, че всъщност ще имаме допълнителна ликвидност в системата и освен това ще имаме и кредитор от последна инстанция в лицето на Европейската централна банка, така че няма основания да се притесняваме за това, че лихвите ще тръгнат нагоре. В този ред на мисли, може би трябва да си инвестираме парите в нещо по-доходно, отколкото да ги държим на депозити в банка, при условие, че няма да ни донесат никаква ликвидност. Разбира се, тук е класическата така връзка в света на финансите между риск и доходност, колко сме склонни да поемем по-висок риск. Разбира се, има и някакви доходни альтернативи. В крайна сметка, основната цел на тези депозити е да предпази средствата ни, така че да имаме спокойствие. Как гледате на идеята, която министърът на иновациите Росен Карадимов лансира, че планира Българската банка за развитие да предоставя нисколихвени или безлихвени кредити на държавни служители? Това от вашата камбанария как звучи? Това е доста сложен въпрос, който в този момент може би така и по-политически обвързан, така че на мене ми е трудно да коментирам. Не коментирайте да. Политическата му страна, коментирайте да. Финансовото измерение на един подобен акт. Като цяло аз лично вярвам, че необходимо е да имаме пазарни условия, всички да се подчиняваме на тях. Разбира се, конкуренцията да бъде така насърчена и да бъде реализирана по един свободен принцип. Знаем, че приоритетите поне до момента на тази банка са били в по-различна посока. Така че, ако те ще се променят, може би това трябва да се случи с някаква по-широка дискусия. Защото това как опонира на изявлението на БНБ и въобще на намеренията на Българската народна банка да ограничи кредитирането? Все пак, защото има голям бум и на отпуснатите кредити.
Ами всъщност вие виждате, че по принцип да, имаме един такъв растеж, но това е до голяма степен нормално за България в момента, на този етап на икономическото и развитие, защото те първа ни предстои с високи темпове, с бързи темпове да продължаваме да се развиваме и да догонваме тази конвергенция, която се опитваме да постигнем, включително очакваме и еврозоната да помогне за това, което означава, че всъщност при нас в България нивото на кредити спрямо БВП е доста под средното за Европейския съюз. Като цяло при нас са доста по-малко задлъжнели и домакинствата и бизнеса и бихме могли да очакваме, че те ще продължават да се възползват от привлечен ресурс. Като цяло системата е изключително стабилна, тя е много силно регулирана. Пето преди малко споменахме тези задължителни резерви. Те са на много по-високи нива спрямо еврозоната. Така че няма основание на този етап да се притесняваме, че банковия сектор има някакви притеснения или някакви рискове. Но отпускането на безлихвени кредити за държавни служители ви звучи, може би, екзотично, така ли? Ами да, това, разбира се, е една така по-екзотична идея. Предстоите първа да видим тя как ще се възприеме, но трябва да се направи по-задълбочен анализ. Знаете ли за такова нещо някъде по света в Европа? Не мога да кажа, не съм правил проучване, но пак, както казвам, това е една екзотична идея, така че едва ли е особено популярна. Окончателно ли се разделяме с 2025 година за въвеждане на еврото? Това също е един много сложен въпрос. Знаете, че последният критерий, който остана да изпълним, последният критерий за конвергенция е нивото на инфлация, стабилността на цените. Всички други критерии са изпълнени, особено пък по отношение на някои от тях, като нивото на дълга към БВП в изключително висока степен преизпълняваме този критерий. Така че очакваме конвергентния доклад. Към момента прогнозите да покрием този критерий не са толкова положителни. Факт е обаче, че тенденцията, тренда при нас е за едно доста рязко понижаване на инфлацията и устойчиво по-скоро. Така че 1 януари може би все още остава възможна дата, но така или иначе ние в банковия сектор категорично работим в посока за това на 1 януари да бъдем готови. Това е нашия план, това е нашата цел. Дори и да не остане тази дата, пък годината да се запази, ние със сигурност ще бъдем готови. Аз правих интервю с бившият австрийски канцлер Волфганг Шусел, който каза, че критериите са безспорно нещо, на което ние трябва да отговаряме. Но другото много важно нещо по неговите думи е съгласието в обществото. Политици, медии, граждани, всички да бъдат убедени в тази цел, въвеждането на еврото. Вие виждате ли такава? Всъщност, тук задължително трябва да бъдат положени още усилия. Факт е, че и в Хърватия включително имаше една известна степен на поляризация на обществото, в която немалка част от гражданите не бяха решили дали подкрепят или не еврозоната. Но всъщност тук е ролята на информационната кампания, която трябва да проведат и публичните власти, която, разбира се, активно ще участва в нея и банковия сектор. Така че тук е въпросът по-скоро не да променяме нагласите на хората, а да отговорим на въпросите им и то по начин, който е правилния, тъй като виждаме спекулация с факти, виждаме някои не до там изяснени моменти, хората имат страхове, което е напълно нормално. Ми дайте сега да ги разсейваме един по един. Ако имаме левов депозит, какво ще правим? Ако имаме левов депозит, няма да направим нищо. Това, което ще се случи, е, че банките автоматично ще го превалутират в евро. Това ще се случи по фиксирания курс, който е 1.95583. Няма да имаме закръгляне. Така че единственото, което можем да направим е да се насладим на новата година, ако датата е 1 януари и всъщност ще видим в последствие депозита си вече в евро. А сега спестяванията, които правим, да ги правим ли в евро? Това е решение на вложителите, но на този етап няма съществена разлика. Тоест, в един момент дали ще бъдат в левове или в евро, това няма да има отражение за тях. А какво става с депозитите, когато са по кредитите? Лихвите по извинявайте, вноските по кредитите. Ако имаме 300 лева вноска по кредита си на месец, ако влезем в еврозоната от 1 януари, какво става? Абсолютно същото. Превалутираме по фиксирания курс 1.95583, като това означава, че вноската ни ще бъде 153 евро и 39 евроцента. Нищо няма да се промени за нас. Единствено трябва да направим това разделение. В закона, проекта на закон, тъй като все още не е прият, но беше на обществено обсъждане за въвеждане на еврото в Република България, изрично е записано, че въвеждането на еврото не може да се използва
като някакво обстоятелство, което да доведе до влошаване на условията, които вече са договорени. Така че абсолютно спокойни могат да бъдат потребителите. Това няма да бъде причина за промяна в условията. Казахте, че вие сте готови за това. Какво още трябва да донагласите? Ами всъщност в банките този процес започна много отдавна. Спомняте влязахте си, че... Влязахте в еврозоната отдавна. Ами на практика да, защото така или иначе България е част от единния надзорен механизъм, от единния механизъм за преструктуриране. Спомняте си, че първоначалният план беше да се така, опитаме да се присъединим заедно с Хърватия. После беше отложен за 24-та. Така че всъщност проектите в банките още от 22-та година са стартирани. Сега всъщност... какво остава? Ами сега сме на финалната фаза, тъй като, както казах, за да бъдем готови за 1 януари, половин година по-рано в още линии трябва да сме готови. Така че разработките са завършени, остават тестове на системите, за да сме абсолютно сигурни, че няма да има никакви проблеми, никакви пречки, никакви затруднения, средствата на хората ще бъдат сигурни и с това ще гарантираме, че няма да има някакви сътресения в сектора. Освен инфлацията и дефицита е другият критерий, който трябва да държим в норма. С тези разходи, които сега последните дни се правят, тези 39 милиона за висшите училища, за университетите, видяхме 11% увеличаване на пенсиите. Може ли да дисбалансира системата или не? Сега първо важно е да отбележим, че критерия за дефицит беше изпълнен към предходната година, така че няма съмнение за това, че този критерий се изпълнява от България. Вече на къде ще се развият нещата е доста трудно да прогнозираме на този етап. Още повече, че зависи от икономическото развитие, зависи от размера на брутния вътрешен продукт. Така че трудно е от сега да направим прогноза, но мисля като цяло, че публичните финанси остават така заявката поне на политиците, че и с оглед изпълнението на този критерий ще бъдем разумни в това управление. Благодаря ви за този коментар. И аз благодаря. Добро утро, Европа продължава.